Зрители, на това му се казва иновация. Тази и само тази книга е най-новата Принца и принцес, за разлика от старата, която изглежда така, че е много по-нова и бяла, разбира се. Престои защитата на дипломна работа на Симон, която ексклюзивно пристига от своя прекрасен роден град Стара Загора, за който вече стана дума, за да ни представи една мечешка история. Книжка, илюстрирана и написана от самата нея. Заповядайте. Първо, здравейте на всички! Радвам се, че можем да се видим най-накрая под един покрив. Книгата, която съм написала и илюстрирала, е с цел... Преди го това, другото, че има проблеми тук с това табло, е с цел да покажа едно книжно произведение, което да бъде малко по-различно. В него имаме имплементиран един цветен, шарен стил, забавна нотка, римуван текст. Като идеята е да се хване по-широка аудитория от хора. Книжката не е за деца, въпреки че може да изглежда по този начин. Тя е за мечета. Тя е за мечета, за всякакви мечета. И най-вече за български, балкански мечета и мечоци. Цялата идея на книгата е първо да обогати и може би да представя една нова гледна точка на нашата реалност на хората. Някъде далече живееше мече и като всяко мече носеше елече. Че беше симпатично, това го знаеше отлично. Един ден не щеше в гората, на мечо му свърши чорбата и отвори своята кесия едничка, но в нея нямаше и пукната паричка. И бе готов да преплува морета само за чиния с топли кюфтета. Тръгна Мечо към обяд да търси Бечо, своя верен брат, през гори и през полета да го пита за един кюфтета. Изведнъж изскочи вълк, силен като хълк. Той не бе ял закуска и искаше Мечо да схруска. Мечо обаче е голям тарикат. Шимна на Вълчо силен токат и докато той се осифери, Мечо яка пръчка се намери и усука Вълчо през устата, а даже го свали за бята. Вълчо падна на земята и удари се ръката. Мечо грабна му парите и плюси на пъти. През горските пътечки Мечо се намери с други мечки и сред шеметното им бърборене от корема на Мечо чу се къркорене. Изведнъж от кръчмата стара силно замириса на скара. Така нашия Мечо дръпна приятеля си Бечо и му каза: другарче, ще те черпя с карначи. Влезнаха в кръчмата двама и точно да поръчат салама, без никой да пита в кръчмата Вълчо връхлита. Веждата му подута като гъба, липсват му два предни зъба, но на Вълчо му е все едно. Иска мечешко месо. Бечо щом го съзря, като призрак пребледня, а пък Мечовото безпокойство изведнъж изби го на разстройство. И понеже си е краен, Вълчо хвана някой случайен, който играеше комар и му вряза цигански шамар. Когато слушаме тази история и ако най-вече гледаме илюстрациите, може да видим, че Мечо е много фиксиран върху своята крайна цел. Това са кюфтетата. Той е готов на крайност. Той е готов на всичко за тези кюфтета. Това е много важно за него и просто ще направи всичко възможно за тях. Дори когато среща Вълчо, той е непоколебим, пребива го, взима му парите и го оставя просто. Но някак си той е толкова сладък, че не можем да му се разсърдим. И по тази причина почваме да се задаваме въпроса дали всъщност ние оправдаваме хора за техните постъпки, просто защото ги намираме за симпатични. След това, дори с приятеля си Бечо, те влизат в кръчмата и някак си, когато се появява Вълчо, Мечо зарязва Бечо в мелето и отива в кухнята отново от страх, предавайки своя верен приятел да се оправя на практика. В самата книга може да видим типични за нашите балкански ширини включени дребни детайли в илюстрациите, които показват именно какъв менталитет ние имаме като хора. Виждаме кръчмата, тя е сборен пункт на хора с еднакви ценности, с еднакви идеали. Хазарта, побоя, чревоугодничеството, което от своя страна знаем, че не е добродетел. Неговата фикс идея явно не е с много добра цел. В самата илюстрирана книга
можем да забележим, това нещо трябваше да го покажа на презентацията, така че просто представете си го, че е така. Можем да забележим, че аз съм скрила една друга сюжетна линия, която е именно на ето тази мишка. Нея има още на първата сцена, когато се вижда, че тя явно проверява свършилата чорба на Мечо. И след това, когато той тръгва на някъде, тя го наблюдава от някаква дистанция. Може да предположим, че тя също е гладна, но не е ясно. В крайна сметка е оставено на въображението на читателя да си представи. Обаче, когато започва боя, мишката реално я няма, защото тя е мишка все пак, няма да се бие. Пак може да забележим вече, когато нещата са се оталожили малко. И след това, чак когато е замирисала на скара, тя е много устремена и инвестирана в ситуацията, какво се случва и на къде отиват нещата. Шрифта, който съм използвала в книгата за информационните полета е Монсерат, един доста обичан от всички дизайнери шрифт, защото има и българска кирилица, разбира се. Заглавието е изписано с калиграфия с перо на хартия, след това векторизирано. Вътре текста е написан на ръка от мен на Procreate, след това векторизиран в Illustrator. Цветовете, които съм използвала, са натурални тонове, преобладава зеленото, кафявото и синьото, като идеята е именно да се усети тази непринудена обстановка, която носи цялата книга. Възрастовата група, вече споменахме за нея, тя е доста широка. Имаме моменти, които не са особено за деца. Не мога да кажа, че това е някаква поучителна книга, която е важна за детското развитие, но в същото време не мисля, че би навредила, а пък един възрастен човек би я възприел по абсолютно различен начин от едно дете. Всеки би намерил нещо различно в нея. Някой храна за размисъл, други само усмивка. Дизайнът на героите може да го видим ето тук и ето тук. Чакай. Благодаря за асистенцията. И аз така ще го хвана, за да ви... Благодаря. Мечо не е изненадващо за никого, че се лечи, все пак това се казва и в самата история. Той има заоблени форми, цветовете са приятни, използва на едно небесно синьо, такова като на почти като на бебенцата момченца, за да му даде точно тази сладост. Самото изражение на Мечо е направено по такъв начин, че каквато и емоция да илюстрира, то пак да си има този непринуден, едва ли не детски, наивен вид и някакси да не можеш да му се разсърдиш. Самото му тяло, то е в заоблени форми и почти изглежда съвсем безобиден. Въпреки че действията му не винаги са, както вече разбрахме. Благодаря ти. Бълчо от своя страна е с малко по-студен сив цвят. Неговото тяло има заострени форми, той изглежда по-предизвикателно. Самото му облекло е като на типичния селски бабаит с чанчичка, която е нацепена батка. Абсолютно той е с тракторския плотник и чантата бас на врата. Мисля, че това достатъчно говори за неговия характер. Илюстрираната книжка има голямо значение за развитието на хората, без значение за каква възраст е предназначена. Аз лично реших да направя този проект, защото когато бях много малка, това също го има в презентацията, имам снимка, на книжка, която аз съм си правила с стелчени листи от тетрадка, нарисувана, съм си написала отзади всичко, съм си я илюстрирала и това може би е някаква детска мечта, която е останала с мен през годините и много се радвам, че в крайна сметка точно тук успях да реализирам именно нея и съм щастлива, че мога да я представя пред толкова много хора. Благодаря ви, че сте тук и че изслушахте моята презентация. Аз съм между другото забравих, че тук има тая презентация. Ето ми е книгата. Една петолъчка има. Както е казал Уинстън Чърчил, ако си млад и не си левичар, ти нямаш сърце. Ако си по-възрастен и си левичар, значи нямаш мозък. Давай нататък. Бях политически необременена в този момент. Кой е лошият герой там, принцесата или принцът? Там има дракон, между другото,
който отвлича принцесата и накрая принца го пита, защо отвлече принцесата и той нямах приятели. Хубаво. 11 годишната аз, ето тук имаме дори и дата, не знам дали мога да зумна. 2011. Да, това е втората ми книга, само да кажа. Ти си много млада, бе, 2011. Това не е толкова далеко. Първата книга беше през 2006, но тогава не можех да пиша още. Симона, това преди 13 години. Да. Това не е толкова отдавна. Чакай, че се опитвам да те намаля някак. Аз съм на 24 в момента. Все още. В смисъл, графоманията ходи по хората. Нали? Тя е като грипа и полупредаваните болести. Тя си върви. Сега по никакъв начин искам да нарека това, което си направила графомания, защото аз така взех думата и като научен ръководител ще кажа няколко думи за Симона. Тя има отношение към литературата, към писаното слово, нещо в което сме се убеждавали през годините. Има отношение към театъра. Нали беше? Да, в театрални неща помня. На мен изникна един спомен, говорейки за антигероя Мечо, който всъщност, ето тук имаме специалист по героите и антигероите, Ивян, който може да каже повече, но нали, много е трудно да имаш, да направиш антигерой, който да бъде симпатичен на публиката и всъщност ти да харесваш антигероя. Нали, по някой път се получава обратното. Аз съм от поколенията израснало с един безумен анимационен филм, наречен Ну пагади, в който имаме протагонист Зайчето, което е добро, мило, то се учи, то е облечено с прилични дрежки и така нататък, и лошия вълк. Цигара, който пуши, пие, бие се, тръшка, агресивен, така. Обаче децата, познайте кой от двамата, дали протагониста или антигониста харесват повече в този филм. Вълкът просто беше много по-интересен от Зайчето, нищо че то накрая винаги побеждава. Това, което е направила Симона, е така достойно за възхищение, защото това е всъщност един много голям и много труден замисъл, който има безкрайно много спънки по това да се случи по най-добрия начин. Симона е една малка, но всъщност не толкова и всъщност много важна забележка. Форматът. Изключително важно за книга, която ти каза, че е и за детска аудитория. Значи, детската книга, особено за по-малките, тя представлява преход. И този преход е много важно да бъде осъществен по най-добрия начин. Много често пъти тези книжки, наречени детски книжки, съвсем умалително, всъщност те са с голям формат. Аз съм го имала това предвид. По принцип формата, който иска да го направя, беше 22 на 22 см, което е доста по-голямо. Да. Това е 16 на 16. Просто от самата печатница ми казаха, че те нямат възможността за техния дигитален принтер да изкарат такова нещо. И отделно аз исках да мога да си поръчам достатъчно много бройки, пък ако го направят твърде голям, става сложно. Разбирам, да. Възрастните по-скоро виждат голямата картина, а децата умеят да откриват детайлите. Ако някъде нарисуваш мравчета, детето ще забележи и по този начин се възпитава и връзката между илюстрация и текст, между това, което е нарисувано и това, което е не само описано, но и допринася към илюстрацията. Той има доста дребни детайли, именно защото си мислях в процеса на рисуване, че ще е такъв формата. Да. Но да, в крайна сметка така се получи. Да, ето, например, виждаме, че тук има изхвърлен фас на полянката, защото е България. Вълка е минал. В бара на заден план има един плакат с мацката бикини. Да, защото е в България, това е много хубаво. Симона е от един много шарен курс, да ви кажа, за тези, които не знаят. Един много разнообразен курс. Тя е една от първите дипломиращи се от този курс. Аз подкрепям абсолютно думите на Дамян. Първо за този много цветен курс, обаче след ми се иска да се фокусирам точно върху Симона. Защото през тия години, в които сме работили с Симона е един опортюнист. Нали, аз, може не винаги да ми личи, но аз много обичам студентите, които спорят и отстояват мнението си, имат твърдо такова,
И комуникацията не беше лека винаги, нали? Имаше моменти, в които, нали, и аз казах, ето не мога да наделя на Симон, просто наистина отказвам се, което е хубава устойчивост, която смятам, че ще ти помогне и вече ти помага в това, което правиш. Честно да си призная, когато видях темата на дипломната работа, изключително много се изненадах, защото не очаквах, че ще избереш да се дипломираш с нещо такова. Защо? Защото в тези години, в които казваме и смятам, че и Дамян ще ме подкрепи, имаше много плакати, лога, за жалост няма го сред нас вече доцент Илиев, за да също да потвърди, Бог да го прости. И той също трябваше да бъде тук научен ръководител на следващите двама дипломанти. Но много път е извървян от Симона. Въпреки този опортунизъм, аз не го казвам като нещо лошо, а искам да кажа, че той в края на краищата е една самоувереност и принципи, които ти си изследваш, явно си успяла да си изградиш и да се оформиш като една личност, която не се съгласява лесно с чуждото мнение, преди да го прехвърли и преработи в себе си, и се съгласява само ако наистина е съгласна с това. Изненадах се, защото първо не съм знаела, че си имала такава детска мечта да си направиш такава детска книга. Второ се изненадвам от съдържанието на книгата и от неговата цел. Ще ми се да кажа, че ми се иска това нещо да прерасне и аз лично имам малка трудност да различа доброто и злото, но предполагам, че това е тънката идея на тази книжка, защото и в днешно време, и в реалността на нас ни е много трудно да различим кой е добрия герой, какво да следваме, след кого да вървим. Затова сме за седми път на избори вече. Да, също. Често ядем горе на Витоша кюфтета. Внимавайте да не срещате някоя мечка там. Мечка не сме, но приличащи така и на вълци, и на мечки, с адибаси. Аз имах адибас, първата ми раница беше адибас. Тя беше и с едни релефни букви, няма да я забравя. Много готино, обаче все пак край на кращите всички ме хванаха, че това адибас не е адидас. Освен страдащите от дислексия. Подкрепям това нещо, което казва и Дамян. Книгата наистина трябва да бъде по-голяма и трябва много хубаво да вербализираш и да кажеш каква е целта на тая книжка и за кого е. За деца ли е, за възрастни ли е или е за всички. Книжката не е за деца. Книжката не е за деца. В началото на презентацията каза, че не си сигурна, че тая приказка и тая мечешка история има поука. Но повечето приказки, дори да нямат ясно изведена поука, имат такава. Тук има ли? Моята истина е това, което също съм описала доста по-подробно в моя научен труд, който има, е точно това да си зададем сами въпроса кой е добър и кой е лош. Това е нещо като оставено свободно за интерпретация на всеки човек лично да прецени за себе си каква е неговата конкретна идея и поука, дали е за доброто, дали е за това да не бъдем наивни, да вярваме на хора, защото просто се чувстваме по някакъв начин, разбираме тяхната гледна точка, начина по който изглеждат на нас ни е приятен и заради това някак си искаме да им повярваме, да бъдем наивни. Или пък както е Вълчо. Реално и Мечо и Вълчо са гладни и си търсят нещо за ядене, обаче ние подкрепяме Мечо. Защо? Това въпрос искам да си зададат хората, когато четат тази книга и може би да си намерят отговора в себе си каква е разликата между тези два героя, които реално имат сходни цели и защо подкрепят единия. Това е много хубаво, което казваш, но това са вече мисли на един възрастен човек. Отиваме по-нататък с въпроса за вярата. В днешно време наистина много неща и излиза, че се промениха и това, което за нас е било добро преди 20 или 30 години, вече днес не е добро. Много зависи по какъв начин се променя менталитета, виждането на хората. Целта ми не е била никога да е само към деца или само към възрастни. Той е с напълно отворена възрастова група. Аз съм го направила така,
да изразя себе си по някакъв начин. Защото смятам, че в тази история, понеже все пак съм написала и в самите илюстрации, аз мога да отразя собственото си балканско мислене, моя характер и до някаква степен и менталитета, от който всички искаме да се откъснем, но сме израснали в тая среда все пак по някакъв начин и го разбираме. Много ми харесва идеята ти и наистина поздравявам те първо за това, че така устойчиво си продължила да си следваш това намерение. Искала си да направиш тази книга и си я направила. Това е важно. Човек да има тази устойчивост спрямо своите собствени идеи. Наистина това ще ти помогне, вярвам, много в бъдеще. Тая история може и да се доразвие. Мечо и Вълчо могат, освен в кръчмата за кюфтета, да се срещнат и някъде другаде. Т.е. може да има хиляди други възможни разкази, които да пречупват тия стереотипи наши, тук в които сме потънали в тая балканяда. Аз, между другото, точно на последната страничка, последната илюстрирана страничка, съм оставила една бележка да върна на Вълчо парите. Така че може и натам да се отиде, оставила съм си вариант. Симона, наистина много добра идея. Вярвам, че това е началото на тази идея и смятам, че трябва да я доразвиеш и смятам, че тя трябва да излезе и в други формати. На места трябва ти пък малко да подпомогнеш вниманието на зрителя и да увеличиш тия елементи, за да може той да хване тази закачка, която си правиш. Дали ще бъде с мишката, дали ще бъде с фасията, има някакво намаляване. Трябва малко да ги ще да кажа хайлайтнеш. Да ги хайлайтнеш. Ще да кажа хайлайтнеш. Много джензи от ваша страна. Много джензи, да, не знам какво ми става. Това е криза на средната възраст. Ще ми мине след известно време. Да, трябва да ги осветлиш тия моменти, защото това не е просто книжка с илюстрации, тя е книжка с цел. Да. И за да може да си свърши целите, трябва да бъдат те една идея по-ясна. Благодаря за бележката, абсолютно ще го имам предвид. Както и всички други съвети, които ми давате, за мен са много ценни и важни. Благодаря за което. Аз ти благодаря, че така имаш това наистина. Много е хубаво, когато студентите не се съгласяват с нас. Така би трябвало да бъде. И така би трябвало да бъде, когато не се съгласявате с нас. Това е началото на най-добрия разговор. И той вече не е студент-преподавател. Той е колеги, той е приятели, той е хора, които седят на една маса в кръчма или не, в университет или не, които дискутират. Може ли една намеса от страничен наблюдател? Най-важното за една приказка за мен е поуката, била за възрастни, била за деца. Слушайки тази история симпатична, оставам с чувството, че Мечо и Вълчо са на едната страна на барикадата. Единият симпатичен, другия не, но няма го доброто и злото. Тоест, доброто да победи и дали дете, дали възрастен да остане с чувството, че лошия си получи заслужено. Те са и двамата негативни герои в крайна сметка. Така че ако имаше някаква добавка, едно наивно пиленце, което единия да защити, а другия да обиди или да се опита да набие по някакъв начин, в крайна сметка този, който е обидил това пиленце, щеше да бъде отрицателният герой. Усещането тук е не за етично, красиво и грозно, а другия елемент от етиката – доброто и злото. Нямам усещането, че доброто е победило. А в крайна сметка всеки ще запомни и ще иска да запомни от приказката това. Лошия беше наказан. Ами в класическите приказки може да бъде и така, но аз по-скоро съм искала да отразя действителността, където доброто и злото са малко размити, където човек не може да си даде ясна преценка, когато е вътре в действието, кой е добрия, кой е лоши, защото ние всички в крайна сметка не сме само добри или лоши, а сме някаква смесица от всичко това и точно това е по-трудното да прецениш кой е добрия и кой е лоши, когато знаеш и позитивните и негативните негови качества. Има предвид обаче, че в добрите истории винаги или почти винаги имаш
това, което сценаристите наричат арка на героя. Да, те хората в света, истинските хора, не са изцяло изтъкани от добродетели или изцяло зли. Обаче героят в началото на историята е един, той минава през някакви неща, които му се случват и накрая на историята той е друг. Ами в крайна сметка той дори споделя кефтетата с мишката накрая, която яде на неговата пръчка, така че аз казах, че е свободно за интерпретация и винаги мога да се защитя. Две думи да кажа моята интерпретация. Първо, поздравления за цялостния проект. Според мен формата на детска книжка може да използва като троянски кон, чрез който да ни представи едно огледало, чрез което виждаме всекидневието си по един много забавен комедиен начин и е успешен, тъй като когато съм чел за първ път, още преди известно време в дигитален формат книжката, заедно с приятели дори, на всички ни беше много забавно, разсмя всички, което е най-добрият фактор, който показва, че тя успява да представи реалността по един истински начин, до толкова истински, че да ни накара да се разсмеем. И тук пък бих казал, че не съм напълно съгласен, че винаги трябва да има поука, по-скоро трябва да бъде зададен въпроса и да бъде оставено на читателя да мисли върху нещата, да му бъде представена реалността по един интересен начин и да го остави да иска още и да разсъждава върху това. Много добро впечатление преди време, когато гледах един филм на Спайк Ли, Направи правилното нещо, така е самото заглавие Do the Right Thing. Накрая на филма ти не знаеш кое е правилното нещо и нямаш отговор. До ден днешен аз мога да мисля върху тези неща и да нямам отговор и това мисля, че е полезно. Много поздравление и само напред. Мисля, че може да приключим вече с това.